Не се прави брички. Я ще търси Wi-Fi. Това са странно. Това е доста странно наблюдение. Здравейте, как сте днес? Аз съм Моня от смешното музикално предаване Дългия сън на Маркуч. Аз съм Вези. И как се казвате и на колкото години? Нямам гачи. Ами, аз не мога да ви стана гачи, защото си забравих пишката вкъщи. Дали си? Да. Но може да идем да потърсим Венци. Да го убиеме. Да убием Венци. С коя песен искам да поздравя мама? С коя песен ще поздравите вашата мама? Венци ще изпълни това ваше желание, но понеже нямаме подобно в репертуара, Венци ще ви изпее. Друг път. Да изкъпе едно. Не ни интересуват мангалчетата, които се къпат. Днес ще обърнем внимание на Йоана на 19 от град София. Не е обвързана. Не е обвързана. Само панделка. Среща. Само среща, без обвързване. Така. Не познаваме Мартин. Ще ви запозная Венци. Може да има труп си ме Мартин.